Друга тема. Възрастна жена беше затисната при качване в трамвай в София и влачена. Няколко метра е влачена, докато се усети водача. Инцидентът е станал на връх Нова година в района на Лъвов мост по линия на трамвай номер 12. Ето, това са последствията за жената. Тя е на 83 години, с фрактури на ръката, с извадено рамо. Как се е стигнало до този инцидент? Кой е отговорен? Някой ще бъде ли наказан? Тази жена ще бъде ли обезщетена по някакъв начин сега за всичките болки, които е преживяла? Румен Бахов, включваме се с продължението по тази тема. Добро утро. Добро утро, Румене. Добро утро, мира вики, здравейте. С колегите ми сме на спирка Лъвов мост и с нетърпение очакваме пристигането на трамвай номер 12. Трамвай номер 12, огромният зелен кон, популярен от улиците на София, който ще пристигне след няколко минути. Тук съм с господин Владимир Тодоров, на който казвам добро утро. Но сега ви моля да чуем разказа на потърпевшата госпожа Джулета Георгиева, която на 31-ви миналата година, декември, е хорила на женския пазар. Защо е хорила и какво се е случило, чуйте от самата нея. Да си купа плодове и да купа за една моя приятелка, която имаше рожден ден, някакво цвете. Това беше причината да бъда там. Си тръгнах да се прибирам и да чакам на Лъвов мост на спирката трамвай. За зла моя участ, трамвая, който дойде, беше номер 12. Аз бях по-близо към задната мотриса и тръгнах към нея. Това е мотриса, на която стъпалата се събират, прибират. Автоматично ли е, ватна ли ги прибира, аз не зная как се командват те. Поставих с дясната ръка кошничката с цветята на плота на трамвая и се хванах с дясната ръка, за да се кача. В лявата ми бяха плодовете. Тръгвайки да се качвам, автоматично се затвориха пред мене стъпалата, заедно с вратата и ръката ми беше притисната. Трамвая тръгна, хората се развикаха и от трамвая, и от тротуара, обаче той продължи без никаква реакция. След като вече най-накрая успя да чуе, че нещо се случва, спря трамвая, върна се, погледна ми, че съм долу на платното. Абсолютно нито дума не ми попита как съм жива. Видя, че съм жива, но как съм въобще не попита. И от някъде изникнаха двама средна възраст мъже, които ме хванаха като чувал в картофи и ме хвърлиха вътре в абсолютно същия трамвай. Трамвая потегли. Ватмана дойде ли в непосредствена близост до вас и каква беше неговата реакция? Дойде и само ме погледна. Нито ме попита нещо, нито си отвори устата нещо да каже. Той само дойде и ме погледна. За едно семейство имаше мъж и жена, които почнаха да се карат с него, но останалите, които бяха на спирката, аз не знам тяхната реакция. Зад мене нямаше никой, мотрисата беше празна. И тук, като дойдох вече на попа на спирката, си слязах и се прибрах. Обадих се на внука ми и той ме закара в Пирогов, където констатираха, че рамото ми е счупено. Имам необходимите документи, медицинско, съдебен лекар, всичко. Моя зет отиде в депо Банишора, където пожела да види камерата от трамвая, но му беше отказано, тъй като не е представител на властите, полицията съответно. И му отказах. Моля, ако някой е видял, ако някой чуе този репортаж, ако ме види, ако ме познае, много моля да се обади. Какво да му кажа на ватмана? Освен това да е малко по-внимателен, когато кара хора и когато вози хора, защото ние сме живи същества и би трябвало да погледне преди да тръгне. И малко по-голямо съчувствие, а не такава безразличност и да погледне само и да види, че няма кръв на тротуара, че съм жива и да не предприеме абсолютно нищо. Нито 112 да извика, нито да се обади на полицията, нито да изяви към мене някакво съчувствие. Поне да ме попита, госпожа, как сте? Както ви казах и преди малко, с господин Владимир Тодоров, Асоциация на пострадали от катастрофи, с нетърпение господин Тодоров очакваме да дойде така наречената 12-тица, но какво е вашето обяснение? Защо ватмана не си е направил труда да извика полиция или поне линейка за госпожа Георгиева, която е била влачена като кошница, защипана на вратата на 12-тицата посока централни хали? Аз не мога да знам защо ватмана не е извикал полиция. Може би е преценил, че жената не е тежко пострадала, което, разбира се, после се оказва, че тя е с фрактури и счупвания. Но тук категорично ние имаме пътно-транспортно происшествие.
Съответно, има начини за документиране на това пътно-транспортно происшествие. Било чрез видеонаблюдение, което е в района много засилено, било със свидетелски показания. Аз се обърна чрез вашата медия молба за свидетели, които са видяли, че е настъпил такъв инцидент, да се обърнат или към вас, или към нашата асоциация, защото е много важно да се стартира с процедура пред прокуратурата, която да извърши, да възложи разследване на полицията за документиране на това пътно-транспортно происшествие и издаване на протокол за ПТП. Сега само да ви кажа, че 12-тиците идва, ще помоля колегата ми оператор да се приближим. Господин Тодоров, заповядайте и вие, за да ви покажа какво шоу може да ви сполети. Уважаеми дами и господа, ако сте ходили на женския пазар и проявите мигне внимание. Вратите на 12-тицата, уважаеми колеги, се отварят. И ако на четвъртата секунда вие не сте се качили, 12-тицата може да ви захапа и да ви прати на централни хали. Ето сега гледайте. Моля ви, идете на другата врата. Вратата се отваря. Така, вратата се отваря на 12-тицата. Тук очакахме да паднат едни стълби. Дойде обаче друг трамвай. Ето. И ако на четвъртата секунда никой не е стъпил на стълбите, тук между прочим, господин Торов, тук стълбите, защо не паднаха? Уния стълби паднаха. Нека да кажем, че това е един изключително стар трамвай. 4 секунди и се затварят автоматично, ако не сте стъпил на стълбите. Който неговите системи не отговарят на съвременните изисквания за безопасност, защото имаме автоматично затваряне на вратите. И може би някога този трамвай е отговарял на тогавашните изисквания за безопасност, но съвременните европейски системи, той е изключително стар и опасен, бих казал, защото наистина автоматичното затваряне на тези врати без фотоклетка води до такива инциденти, когато човек може да бъде затиснат, съответно и влачен от това превозно средство. Само да обясня. Вратата се отваря, вие посягате да се хванете за парапета, но не сте сложили крака си върху стъпалото, което не индикира присъствието ви. На четвърта секунда вратата се затваря и от тук от Лъвов мост абсолютно безплатно ви влачат до централни хали. Близки на госпожа Георгиева се ходили в депото, където им обяснили, че не знаят за такъв инцидент. Те разбраха от нас. Обръщам се към компанията Столичен електротранспорт. Ама бъдете така любезни, проявете малко изисканост, малко финес. Не стига, че ги влачите като манерки тук по булеварда, ами намерете телефон на госпожа Георгиева. Обадете се, вземете един букет цветя, една кутия, може и по-евтини бомбони, и посетете госпожа Георгиева и просто чисто човешки кажете: госпожо Георгиева, извиняваме се. Госпожа Георгиева има карта. Карта за пътуване. Госпожа Георгиева обаче по всяка вероятност не е успяла да валидира картата си в превозното средство, защото когато, както тя каза, се е хвърлили като чувал с картофи вътре, според мен последното нещо, което би дошло на ум, е да валидира картата си. Тя нередовен пътник ли е? Дори формално да е нередовен пътник и да не е валидирала картата си, тя има право на обезщетение, и то не по тази застраховка, която има с билета и с картата, а по общата застраховка гражданска отговорност, която е с много по-широк обхват. Така че независимо дали един пътник е редовен или нередовен, той участва ли в ПТП, има право на обезщетение от застраховка гражданска отговорност, а не от картата, която се покрива от билета. Благодаря ви, господин Тодоров. Надявам се полицията бързо да си свърши работата. Камери има безкрайно много. Има една огромна табела отсреща, на която е написано, че зоната е с 24-часово видеонаблюдение. На всички, които в това сумрачно утро са ходили на женския пазар, много да внимават като дойдат 12-тицата, защото могат да се вкарат в един филм, наречен «Влачиме от Лъвов мост към централни хали». Да. И все пак е добре към букета цветя и извинението да има, да, и обезщетение.